Госпожо Председател, уважаеми колеги народни представители! На нас най-много ни отива да четем и спазваме законите, които сме гласували. В Закона за държавния резерв е описано какво са държавни резерви. И ние не поставяме въпроса само за дезинфектанти, а за всичко необходимо, с което можем да помогнем на българските граждани преди да дойдат помощи отвън. Но за ваша информация, държавни резерви са основни суровини, материали, горива, хранителни продукти, лекарства, болнично имущество и облекло и други, определени с номенклатурен списък от Министерския съвет или с закон, предназначени за задоволяване потребностите на националното стопанство при извънредно положение или криза. Никъде тук няма отговорности на директора на агенцията за държавни резерви и военновременни запаси. Отговорни за контрола, съхранението, финансирането и поддържането на държавните резерви е Министерски съвет. Министерски съвет се управлява от Бойко Борисов. Единствено той може и трябва да дойде тук и да ни обясни какво е състоянието на държавния резерв. Нещо в повече. В наредбата за организиране и дейността на държавния резерв, в член 24, алинея 4 пише, че само Министерски съвет може да взема решение безвъзмезно да освободи резерви и да ги даде на болници, на лечебни заведения и на домове за социални грижи. Никакъв директор на агенцията не може да си мръдне пръста, без да му нареди премиера и без това да е взето с решение на Министерски съвет. Моля, вразумете се, в извънредна ситуация, с загриженост сме уж всички, как да помогнем на хората. Има ли някой от вашите избирателни райони, който да не е чул? Нямаме маски, няма дезинфектанти. Има ли някой, който да не е чул от болници? Нямаме облекло. Времето, госпожо. Разбирам, че се опитвате да заметете въпроса. Да не дойде да дава отговорност първия, който времето, я носи. Времето, госпожо Нинова. Правя обратно предложение. Благодаря не ни ви. Трябва шефа на агенцията. Трябва ни министър-председателя, който по закон носи отговорност за това. Не сме го измислили ние. Закон е. Това ще прецени залата чрез гласуване.